Добър вечер на всички. Добър вечер на всички българи в и извън България. Добър вечер, самишленици. Сега ние тази вечер ще си поговорим тук с руската жена за течната демокрация, понеже се оказа, че различните думи течна, пряка или директна демокрация се от нас намират различни дефиниции. И хората по различен начин възприемат това, за което ние се борим, това, за което ние действаме да постигнем. И искахме да доизясним някои моменти, като в началото така малко ще поговорим, пък вие може да си задавате въпроси, ако имате, да ги пишете като коментари, които ние ще ги виждаме и ще можем по-късничко да отговорим на тях. Защо искахме да говорим за течната демокрация? Тя в един момент ще се нарича българска демокрация, но сега я наричаме течна демокрация. Важно е да изясним какво означава това течна демокрация, защото много са ментетата. Много са тези, които използват някакви термини, някакви абревиатури. Пуснете микрофона, пише. Не може да ми се чува микрофона. Я пробвай оттам да видиш дали се чуваме. Най-вероятно се чуваме. Нашия микрофон е пуснат. Виж, пусни оттам. Пуснах? На моя Фейсбук. Всъщност. Чувате се, пише. Да, значи Радка трябва да си пусне звука, а не ние микрофона. Така, малко се прекъснахме, но да действаме нататък. Пример за роенето на партиите в последно време има много партии, които използват вече в заглавието си директна демокрация. И нито една от тези партии всъщност не е за директна демокрация. Те смятат, че така да се каже, ще ни заблудят, като използват термините пряка директна демокрация, защото никой от тези партии не ни предлага да вземем изцяло властта в наши ръце, изцяло ние да вземем решенията. Всяка една от тези партии предлага да я изберем нея и те вече да слушат нашето желание и там да ходят в парламента и да гласуват както те си знаят. Тоест както ние уж искаме. Това е същата представителна демокрация, която и в момента имаме и с нищо не се различава от настоящето. Всичко, което ни обещават за бъдеще, е абсолютно същото настояще. Ние искаме да направим пряката, течната, директната демокрация такава, каквато означават тези думи. Ние искаме да направим премахване на посредника, да направим връщане на всички компоненти на върховната власт в ръцете на притежателя, на хората. Ние искаме да направим така, че всеки един от нас да бъде депутат. Всеки един от нас в свободното си време да твори за благото на обществото. И
един пример да ви дам. Съюз, наскоро се регистрира Съюз, БСДД, Български съюз за директна демокрация. Прочетохме всичко, прочетохме това, което обещават, но те искат да останат пак посредник. Те искат да останат пак между нас и властта, т.е. ние да им делегираме властта на тях. Заради това, каквито и красиви обещания да ни дават, ние не можем да им повярваме, че първо ще ги изпълнят, защото е невъзможно да ги изпълнят, и второ, не е това директната, не е пряката демокрация. Трябва да обещаят, че няма, значи тази партия, която обещае, че ще се самоунищожи, ще се самоликвидира, ще се самозабрани, тази партия е истинската. Тази партия е тази, която ще направи пряка директна демокрация. Защото нямаме нужда от партии сами по себе си. Може да представляваме лично нашето желание за нещата как да бъдат. Можем сами да решаваме, сами за себе си. И това е всъщност истинската демокрация. А не бъркайте комунизма, който беше преди години, с народовластие. Тогава нямаше народовластие, тогава отново имахме партии. Във всяка една система, която е минавала през България и сме били свидетели на нея, винаги е било управление от партии. Един вид диктатурата на партията, която управлява в момента. Едно време беше за много години, сега 4 години или 8 години се сменят и всяка следваща партия управлява. Има елит, който решава най-доброто за себе си, не за хората, не за народа. Това, което означава наистина думата пряка, думата директна и думата течна демокрация, се съдържа в самия им смисъл. Без представители, директно, самата индивидуалност, самата личност да взема решенията за себе си. Много хора ще кажат, че това не е възможно, защото нямат информация, нямат достатъчното образование, нямат интерес по дадена тема, по която примерно ще се предложи за приемане на гласуване. Истината обаче и практиката показва друго. Хората много добре са информирани, особено в нашето технологично общество, което достъпа до информация е много лесен и много бърз. Оттам самите хора интуитивно знаят какво е най-доброто за тях. Те притежават интелигентност, която досега всички политици им казваха, че не е възможно да я имат. Всъщност всеки човек е интелигентен, иначе нямаше да е човек. Това обаче се отрича от управляващата класа, за да може да управлява естествено. Хората трябва да повярват в себе си и да поемат личната си отговорност. Много е лесно, когато отделиш мъничко време да се информираш повече по даден въпрос, можеш да вземеш нормално, информирано решение. То не е необходимо по всички въпроси да си наясно и да си запознат. По въпроси, които не те касаят и не си запознат, просто не гласуваш и оставаш другите да решат. По този начин все едно делегираш права на всички останали. По един въпрос може да гласуват 1 милион души, 1 милион българи. Но по друг въпрос могат да гласуват само 1000. И в никакъв случай гласуваното от тези 1000 няма да е по-лошо или по-некачествено от това, което са гласували по друг въпрос, други. Значи, течната демокрация означава това, че във всеки един момент по различен въпрос ще се активира различна
различна част от обществото да вземе решението. И когато по някакъв медицински въпрос гласуват всички, не само медиците, защото нас ни касае най-вече пациентите, какво ще стане с този въпрос и как ще бъде решен. По други въпроси, които са много научни или те много специализирани, много технически, може да участват много малка бройка, примерно 1000 човека или 700 или 800 човека. Сега в момента 240 човека вършат тая работа и виждаме как не могат да я свършат, виждаме тяхното безсилие, виждаме някак си всичко се разкри. Изведнъж в последните няколко години не се вдигнаха всички завеси и видяхме истинската картина на нещата. Откакто Бат Сали решава за нас, оттам нататък вече не стана ясно, че и ние можем да решаваме за нас си. Другото важно нещо при тежната демокрация е, че се обединяват всички компоненти на властта. Това е много тънък момент. Някой ще ви каже, не могат да бъдат обединени, трябва да са разделени и така нататък. Няма такова нещо. Те са ни разделили, за да ни владеят. Значи, законодателната власт е наша. Съдебната власт трябва също да е наша и само тогава можем да имаме върховната власт. Ние в момента... Говорим за народа, за всички в момента граждани на България. В момента са много грабили, така да се каже. Едни са взели от нас изпълнителната власт, други са взели съдебната власт, трети са взели законодателната власт. Това са една шепа хора на едното и една шепа хора на второто и на третото. И ние седим и блеем. Хора, какво правите? Спите ли? Трябва да се обединят тези уж независими власти в една, в нашата, във върховната власт. Помислете, например, за съдебната система. Сега, като стане някакъв проблем и ние излизаме на стачки с плакатите отпред пред съдебната зала, да стачкуваме и да се молим за малко справедливост. Ами, хора, вие сте суверена, вие сте върховната власт, вие решавате, вие трябва да съдите. И не да се молим за малко справедливост, а да раздаваме ние справедливост. И това може да стане много лесно. Представете си, че съдията ние му отнемаме правото да съди, защото ние го имаме това право. Ние сме го делегирали в момента. Съдията няма право да съди повече. Суверена съди. В англосаксонската система го наричат съдебни заседатели. Ние ще вземем хубавото и от едната страна и от другата страна. И ще обединим така, че да бъде най-доброто в цялата Вселена, не на Земята. И ние ще бъдем пример за всички други държави, за всички други хора и общества. Така, да се върна на съдебната система. Значи, отнемаме правото на съдята да съди. Той се превръща само в един диригент. Той дава думата на едните, дава думата на другите и следи да се спазва процедурата, да се спазва закона. Ние, съдебните заседатели, българския суверен, тези, които сега сме на тротуара с плакатите за справедливост, да се молим, да тропаме с кръче, ние сме тези, които вземаме решението. И когато изслушаме и едната страна и другата, и ищеца и ответника, и обвинителя, и обвиняеме, и защитата, ние раздаваме правосъдието. Ние казваме виновен или невинен. И в момента, в който суверена отсъди, съдията просто трябва да отвори дебелата книга и да види, щом е виновен, при тия обстоятелства какво наказание му се полага, или ако е невинен, какво се случва по-нататък. Ето така ще изглежда примерно съдебната система
след като истинската пряка демокрация, течната демокрация, българската демокрация дойде. А ще дойде, ако ние се потрудим. А дали ние ще се потрудим, си зависи само от нас. Ако на вас ви харесва така, както в момента са нещата, да си живеете, няма проблеми. Живейте си, нищо не правете, така ще продължава да си бъде. Не, всъщност ще става по-зле, защото те уния научават, че вие нищо не правите и стават по-нагли и стават по-брутални, а пък ние си свикваме да натормозят и да намалтретират и да няма справедливост и да няма добър живот, защото ние не знаем всъщност колко много по-добър може да бъде живота. Ами задавайте въпроси, да видим някакви въпроси, ако имате, защото така ще върви дискусия. Все пак имаме ограничено време, няма да седим цяла нощ тук. Всеки трябва да повярва сам в собствените си възможности и ще стане. Много е лесно. Всяка една статия, която сме написали в групата Български суверен, всъщност отговаря на много от вашите въпроси. Важното е да ги прочетете всичките, за да придобиете по-цялостна представа за тези, които все още не са. Ако имате конкретни въпроси, задавайте ги. Някой чувал слабо, ами да си усили звука. Ние няма как от тук да му го усилим. Защо не излезете да говорите по националните телевизии, Димитър Иванов? Ами питайте националните телевизии. Вие трябва да им изпилите мозъците и тия национални телевизии, вместо да си запълват времето с така да се каже незначителни и неважни неща, да вземат да напоканят. Но ако мислите, че ние ще направим някакви как да кажа, невъзможни усилия, защото наистина то звучи невъзможно. Не може всеки, който си реши да ходи да говори по националната телевизия. Да, когато повече хора пожелаят в някоя телевизия да чуят определени личности, тогава телевизиите вземат под внимание, но трябва да са повече хора да им пишат. Вие ако вземете да изпращате имейли, ако вземете да се обаждате по телефони, да говорите там с сценаристи, с водещи, с продуценти и така нататък, те ще напоканят. Няма проблеми да говорим по националните телевизии. Всъщност, Фейсбук, интернет е една много по-голяма медия от телевизиите. Много по-голям брой хора обхваща. В този смисъл, всъщност, нашата медийна изява е много по-голяма в Фейсбук и в социалните мрежи. Това даже, ако сте забелязали, в телевизиите всеки ден преглеждат социалните мрежи, за да наберат новини, да ги представят и да кажат днес еди къде, кой си клип или еди какви си хора взривиха социалните мрежи. Много често го използват, така че ние имаме най-голямото медийно пространство за изява. Да, това е много смешно, като гледам BTV новините, понякога казват еди си коя новина, еди си какво се случи, днеска взриви социалните мрежи. Викам, какво значи взриви социалните мрежи? Отварям, чуквам да проверя. Примерно 500 лайка, 500 споделяния, 1000 споделяния, 1000 лайка. И си викаме, добре, това е що ме взривяване на социалната мрежа, значи ние сме просто сме... Бомбандирали? Не бомбандирали, взривили, ние сме я стопили. Да. Ние сме направили... Ние имаме на отвореното писмо над 20 000 споделяния
Имаме сумирано на всички публикации на други работи, сигурно над 50 000 споделяния. Общо зато ние гледаме да броиме не лайковете, а споделянията, защото много по-трудно е да натиснеш да споделиш, там нали, иска 5 кликания с мишката, докато един лайк е едно кликване, т.е. нищо. Да. Повечето хора натискват лайк просто за да се отметнат, че са го прочели. Аз специално моите лайкове така ги натискам, че да знам, че съм го чел. Като видя, че съм го харесал, значи съм го прочел, да не го чета втори път. Да не се бъркам. Чакайте малко сега, пишете ми, малко хора ви познават и ефекта е, никой да направим. Ние нямаме интерес от това много хора да напознават. Вие имате интерес да направите така, че да научат повече хора. Нали, заради това е цялата кампания, нали, заради това е целият проект, да разпространяваме информацията. Не да направим руста жена известна, не да направим този оня да влезе в парламента като депутат, а просто да разпространим информацията. Просто да направим така, че хората да научат какво е правилното, какво трябва да се направи, какво не очаква и как да го постигнем. Ако всеки не се хване да работи, да разпространява информацията, какво правим? Всеки да си гледа себе си, както си е до сега, така и да си продължава. Всъщност, индивидуализма е хубаво качество в българина и трябва всеки да го използва, защото това ще му даде усещането, че може да взема решенията за себе си. Най-важно е да разберем всички, че трябва по-мъничко да даваме от времето си за общото благо. В момента общото благо се състои в това да информираме целия народ за съществуващата алтернатива, която се нарича течна демокрация. Това е най-важната задача в момента. Хората не разбират, смятат, че мажоритарният вод, което е форма на гласуване в представителната демокрация, е пряката демокрация, течната или директната. Всъщност пряка, течна и директна са думите за едно и също нещо. Но представени от хората, от елита, който ни управлява в момента, които представляват системата на представителната демокрация, използвайки думата директна, използвайки думата пряка демокрация, те, елита, тези, които ни управляват, излиза така, че едва ли не ние в момента живеем в пряка демокрация. То не е вярно. Те въвеждат в заблуждение целия български народ, например, че мажоритарният вод е пряка демокрация, но той не е. Това е една манинка частичка от начина на гласуване в представителната демокрация. Това е начин да си избереш представител. Да. Как? Това въобще не е пряка демокрация. Единственото вярно нещо за пряката демокрация е, че никой не трябва да ви представлява. Трябва да представлявате сами себе си. Но те умеят с демагогия да замаскират истинското значение на думите и да си ги слагат в тяхна полза и угода. И да ви заблуждават. Дори референдумите не са пряка демокрация. Щом използваме думата референдум, това означава, че имаме депутати, имаме парламент и ние не можем въобще да мислим за директна течна демокрация. Референдума не може да се случи в България. Вие видяхте какво се случи с Слави Трифонов референдума. Слави шоу. Всички се включихме, всички гласувахме, всички го подкрепихме и накрая
Нищо. Но хубавото на този референдум на Слави Трифонов беше да покаже на целия български народ, че когато хората имат кауза, имат идея, те могат да излязат и да гласуват масово, защото 3 милиона гласуващи българи не са за подценяване. И ако ние разпространим тази идея, че е възможна промяната и тя зависи само от нас, от всички да разпространят идеята, тогава на едни последващи избори могат, защото е реално, го видяхме, че се случи 3 милиона българи да излязат и да гласуват, ще излязат много повече хора да гласуват и съвсем по естествен път, без въобще да управляващите да разберат как им се е случило да бъдат премахнати от властта. Това, което предлагаме, е толкова лесно за изпълнение. Ако не спиш. Ако просто разбереш информацията правилно, че зависи от теб. Ако не ходиш от 9 до 5 на работа и да не те интересува нищо друго, ако не си конскапация, е много лесно. Много, много лесно. И много бързо може да стане. 1-2 годинки сме се оправили. Медиите не са независими, знаем го, не търсете помощ от тях до рекордор. Да, правилно, няма независими медии. Медиите трябва да сме самите ние, участниците в обществения живот, хората, от които всъщност всичко трябва да зависи. Затова и нашия призив към вас: разпространявайте каузата, разпространявайте идеята. Ние сме медията. Ние сме новините, ние ги правим тези новини. Реално. И какво ще исках да кажа, че не само мажоритарното, не само референдумите, така е написан изборния кодекс за тия референдуми, че референдум в България не може да се случи. И е безсмислено да се случва. Ние като ще си отваряме толкова с работа да оправяме референдумите, с много по-малко, например с тази организация, която беше създадена за Слави Шоу, за референдума, с тази организация, даже с по-малко ресурси, с по-малка организация, можеше вече да сме приключили. Можеше вече да сме направили местните структури, можеше вече да сме регистрирали партията, можеше сега на тези избори вече да влизаме в парламента с квалифицирано мнозинство и можеше до още няколко месеца да се самозабраниме и да направим всеки човек депутат. Можеше. Дали сме казали? Казали сме. Дали сме предупредили? Предупредили сме. Дали са напослушали? Не са напослушали. Така е устроен света. Писали сме на Слави и на сценаристите много отдавна, предложили сме идеята, предложили сме начина, казали сме си мнението, че този референдум, който те подеха, всъщност ние сме за този референдум. Всяка една промяна е добре дошла, по какъвто и начин, стига да се осъществи. Но когато знаеш законите, когато познаваш структурата и организацията на живота и вземането на решения и как всичко зависи от всичките власти в България, всъщност те са свързани и подчинени на управляващите, тогава може да си направиш извода, че това е невъзможно да се случи. И така и стана. Референдум е едно прекрасно нещо, което нямаше успех. Ние подкрепихме референдума на шоуто на Слави. Ние подкрепихме на всеки етап този референдум. Сега е интересно дали шоуто на Слави ще подкрепи нас в нашите усилия. Ти чети следващия въпрос, аз ще чета горе. Значи Албен Белински пита дали ползваме астролози. Тук госпожата до мен е учила астрология и е така да се каже запозната с нещата. Дали ползваме астролози? Да, ползваме астролози. Имаме и други астролози, разбира се, в групата. Така че да, всичко е под контрол с астрологията.
Станчо Драганов. Всичко, което казвате за проекта Български съвременен, според мен, според прожествения план. Така че иска ли им се на хората, този проект ще се реализира, иска ли им се на някой или не. Въпросът е, както казва учителя Петър Дънов, ако не съм аз, друг ще е, но тази работа за Бога ще бъде свършена. Тоест, ако човек работи за една божествена кауза, получава най-голямата награда – благословението. Правилно подкрепяме, така е. Съгласни сме. Одобрявам. Което е истина, то си е просто истина. Ти не можеш да кажеш друго. Да. И самия Петър Дънов, една от неговите беседи, аз съм публикувала в една от статиите, той говори за това хората да имат самосъзнанието, да следват новото във времето и да следват промените, да не са безучастни в социума, в социалния живот, а напротив, да участват в социалния живот и да подкрепят промените, защото само новото всъщност ще донесе осъзнаването на хората и тази доброта и любов, за която той говори през целия си живот. Действително, първо трябва да се научим всички да изпитваме доброта един към друг. Тогава вече няма да има значение всички останали форми на взаимоотношения, злоба, завист и така нататък, защото те няма да са ценност. Ако ние промениме системата към течна демокрация, когато всичко зависи от нас, нашия пример всъщност в обществото тогава ще бъде да даде една нова основа за нови взаимоотношения, които ще се поддържат и ще бъдат основата на тази доброта и любов, за която Дънов говори. Тогава, действително, можещите и знаещите ще могат да се изявят. В момента интелигенцията на България, тези, които правят проектите и големите проекти, тези, които имат знанията за това как трябва да бъде, примерно, енергетиката в България, как трябва да бъде медицината в България, образованието в България. Те нямат възможност да дадат своите идеи, защото дори да напишат проектозакон и да го представят в парламента, то не е в интереса на властимащите да седнат, дори да го прочитат, няма да го гласуват. Много такива примери има. Са големи шумиги. Хората и в момента имаме участници, професори, които и учени, които са правили такива проекти. Те са ни ги предоставили и са ги предлагали в парламента, но никой не им обръща внимание. А те в парламента в момента имат 1000 законопроекта, които залежават. С 1000 проекта, по които те трябва да гласуват, седят и те не могат да насмогнат, а всъщност ги няма в залата, не си ходят на работа. Въобще ли ги еня, въобще ли ги интересува. А когато самите ние си станем депутатите, тогава... Тия 1000 законопроекта ще ги глътнем 15 дена обсъждания и още 15 дена гласувания, за един месец сме ги глътнали тия 1000 проекта. 1000 законопроекта. Така че много пред нас предстоят динамични времена, модерни времена, с технологии, с неща, нови материали, нови открития. Нашите депутати останаха зад нас, те останаха на светлини години зад нас. Те самите не могат да работят с технологията, с компютри, правят се снимки с вестник до тях, а компютрите им изключени. Какво ви говори това? Това са нилки хора. Чай да видим какво пишат хората и да приключваме да разваляме седянката. Значи, Бялото братство, дали ни пита Албен, дали ни подкрепя Бялото братство и какво пише, или се ослушват. Значи, Бялото братство все повече и повече започват, все повече и повече хора от Бялото братство, защото е неформална организация, започват да на подкрепят. Значи, така да се каже, до сега се ослушваха.
обаче сега вече се радваме на техния интерес. Други въпроси? Ние сме суверена. Да, само трябва всички да си го повярват. Ние сме суверена, да. Няма такава държава, но ние ще направим още по-интересна държава, защото променим ли веднъж тази система, това е уникалното, което всички хора в света, всички останали държави ще последват, защото е естествено, природно естествено е в човека да взема сам за себе си решенията. И това го искат всички по целия свят. В предаването, което бяхме записали, пътят с Дамянова, там ние говориме за това, че има много примери вече и в Испания, и в Италия, и в Англия за промени към истинска пряка демокрация, не просто думи, които използва елита за да въвежда в заблуждение хората. Станчо Драганов, според мен българският народ ни очакват много студени душове, за да се освестим, да се обединим и да видим, че това е единствения път на развитие. Точно така е. Аз постоянно се опитвам да ви светна червената лампа, че ако не станат нещата по лесния начин, те ще станат по трудния начин. Или, с други думи, всъщност другите думи са на Вера Кочовска, че човек се интересува единствено от лекарството за собствената си болка. Тъй като лекарството е тук, остава да дойде болката. Заради това дайте да действаме, за да не дойде голямата болка. А как мислите, че ще я промените, Оги Силвия? България, предполагам. Как мислите? Вие ще я промените, няма всички ние ще я променим, няма само ние да я променяме. Това е цялата идея. Ние се опитваме да ви дадем информацията, че алтернатива съществува. Но за да се осъществи на практика, трябва всички да го правим. Разпространявайки информацията, това е първото нещо. Второто нещо е да направим партия, за да може да участваме на следващи или последващи избори, но след като сме запознали целия народ, сме го информирали, че тази алтернатива съществува, тогава могат да излязат и да гласуват за партия Български суверен, примерно, така ще да се наречем, повече от 3 милиона човека, и по този начин, съвсем по мирен път, да променим системата. Каква е идеята? Когато участваме на избори и хората гласуват и влезем с мнозинство в парламента, ние сме го писали в една от статиите, можем да променим Конституцията на България и да забраним съществуването абсолютно на всички партии, в това число и нашата. Идеята е да направим партия само за един мандат. Защото самоцелно да правим партия няма смисъл. Има стотици хиляди. 400 партии и кусур. И какво са направили тия 400 партии? С партия. Всеки един, той и адвокати, кой ли не е направил партия? Сега трябва да уточним, аз ще прекъсна тук, защото искам да не става много дълго записа. Дори Кардор казва, опитахте ли да се свържете с телевизия СКАТ? Значи, въпросът е неправилен. Кои сме ние, кои сте вие? Ние сме едно. Значи, задайте въпроса на себе си. Ние свързахме ли с телевизия СКАТ да кажем, че така и така трябва да стане интервюта, някакви други участия? Ние лично, двамата, на нас ни е забранено отгоре от шефа да звъним на телевизии и да се самопредлагаме. Заради това запитайте себе си.
какво направихме ние с телевизия Скат. Да, както казах, искам да ограничим времето, да не стане много дълъг записа. Все пак хората един час филм не искат да гледат, искат 15-20 минути да изгледат нещо. Заради това скоро слагаме край. Ако има последни въпроси и в заключение да ви кажа, в работната група в Български суверен няма информационен шум. Тоест, можете да си скролвате надолу, да си въртите с мишчицата и да си четете всички публикации една след друга и няма да ви е загубено времето, няма да имате много да въртите, не е много информацията, просто си я прочетете. Ако ние не отделим време поне да прочетем какво е направено в тази работна група, значи ще трябва да чакаме по трудния начин голямата болка. Нещо друго има ли да има като въпроси? Това, което искам да кажа е, че работната група, ние използваме това медийно пространство Фейсбук за обединение и действително да се работи по каузата България, промяната на системата. Това не е група, в която всички така си говорят, си пишат и накрая нищо да не се случва. Няма това е работна група. Тук се работи и в действителност нещата се случват. И ние ви даваме горе-долу какво се случва информация. Така че за всички е ясно, че това не е обикновената група във Фейсбук. Имаме си, ако да ви напомня, група Новините Български суверен, където може всеки да попита, да обсъжда, да даде мнение за пряка, директна, течна демокрация. Там това се случва в Новините Български суверен. Тук в Български суверен се работи. От всички нас и най-вече от вас. Всъщност не е нужно ние лично да правим всичко. Две птички пролет не правят. Да. Нужно е ние да обясним правилно идеята, за да можете всички да я разберете и заедно да я осъществим. Това е. Да разваляме седянката ви към нас. Добре. Да пожелаем лека вечер, да благодарим за вниманието, да благодарим за присъствието, да благодарим за въпросите, за проявения интерес. Всъщност, що благодаря аз? То не е за нас, то е за всички. Да благодарим всички на себе си, че сме активни. Да си благодарим на всички нас. Че ни интересува нашето собствено бъдеще и можете да ни пишете на лични съобщения, ако искате друга тема за разговор. Ще помислям да направим отново такава. Много интересно, като задават такива въпроси. Кога ще се случи всичко това? В момента се случва вече от година и половина. Вчера. Кога ще се случи? Задайте въпроса на себе си. Когато започнете да действате, ще се случи. Ако не действате, а само задавате въпроси, ще отнеме малко по-дълго. Ще стане пак, но по-дълго. Кой беше казал някой мъдрец беше казал, ако ще чакате, ученика го пита, учителю, колко трябва да чакаме за да дойде промяната? И учителя казва, ако ще чакате, ще е дългичко. Не трябва да се чака. Действайте, написани са 8-те задачи в групата, четете, мислете, питайте сърцето си, разпространявайте информацията, изпилете мозъците на тези там журналисти, продуценти, режисьори и сценаристи, подпалете медиите, взривете социалните мрежи, подпалете чергата на телевизионните медии и ще се случат нещата. Обичаме ви. Да.
И всички заедно. Всички сме в кюпа, всички сме заедно, всички сме едно. Чао, до скоро. Дайте мнение и предложения за следващи теми за разговор. На лични съобщения. Благодарим на всички нас. До скоро. До скоро.